Знаете ли колко дрехи се произвеждат всяка година и какво причинява това на околната среда? Модната индустрия е един от най-големите консуматори на вода и втората по замърсяване след петролната индустрия. С нарастването на производството и консумацията на текстил, нараства и влиянието им върху климата и консумацията на вода и енергия. Ако не направим промяна, консумацията на дрехи и обувки се очаква да нарасне с 63% до 2030 година и да достигне 102 милиона тона. Проектът Вердейн Мед е инициатива, съфинансирана от програмата Интеррег Юромед на Европейския съюз за насърчаване на по-устойчиво бъдеще за текстилния сектор. Проектът се основава на насърчаването на кръговата икономика в текстилния сектор по цялата му верига на стойността. Нашият фокус е върху прилагането на иновативни стратегии за минимизиране на текстилните отпадъци, насърчаването на рециклирането и на практиките за устойчиво производство и потребление. Намираме се на едно събитие в Русе, България, на което се предлагат произведения на местни модни дизайнери, създаващи уникални бутикови дрехи и аксесуари. Нека видим какво мислят те за устойчивата мода. Можете ли да си представите колко килограма текстилни отпадъци произвежда всеки човек в Европейския съюз ежегодно? 7 кг, 9 кг или 16 кг? По-скоро 16 кг. Да, правилно. Имайки предвид свръхпроизводството на текстил и масовото замърсяване от големите индустрии, отпадъците от така наречената производство на бърза мода, допускам, че тази може да е по-голям процент. По-голямо. През 2020 година всеки човек в Европейския съюз е изхвърлил средно 16 кг текстил. Около 4 кг на човек са били събрани разделно за повторна употреба и рециклиране, а близо 12 кг на човек са попаднали в смесените битови отпадъци. Всяка година модната индустрия използва 93 милиарда кубически метра вода. Това количество би било достатъчно, за да отговори на потреблението на 1 милион души, 5 милиона души или 100 милиона души. Предполагам 5 милиона души. 93 милиарда кубични метра вода, достатъчни за оцеляването на цели 5 милиона души, се използват от модната индустрия всяка година. Модната индустрия произвежда 20% от световните отпадъчни води. С какъв процент модната индустрия е отговорна за световните годишни въглеродни емисии? С 2%, с 5% или с 10%? Мисля, че модната индустрия е една от най-големите замърсители, една от основните замърсители в световен мащаб. Така че по-скоро е 10%. Смята се, че модната индустрия е отговорна за 10% от глобалните въглеродни емисии. Повече от общата сума на всички международни полети и корабоплаване взети заедно. Според Европейската агенция за околна среда, покупките на текстил в Европейския съюз през 2020 година са генерирали около 270 кг емисии на въглероден диоксид на човек. Това означава, че текстилът, консумиран в Европейския съюз, е произвел 121 милиона тона емисии на парникови газове. А какво може да направим като потребители? Предпочитайте екологични и устойчиви марки. Първо трябва да се ориентираме към по-капсулни гардероби, по-качествени дрехи и материи, които избираме и купуваме, защото качествената дреха е много по-устойчива във времето и тя предполага една класика, която може да се комбинира по различни начини, може да бъде официална, може да бъде ежедневна. Така че това, което ние правим, е ориентирано изцяло към бавната мода, така наречена, не бърза мода. И се стараем да показваме неща, които наистина биха изтрали доста в времето напред. Да заложим на устойчивата мода, на рециклирането, на това да опитаме да опазим околната среда и да заложим на по-екологично производство. Като под устойчива мода имам предвид да заложим на по-качествен текстил, по-дълготраен,
ушит по добър начин, който да трае по-дълго, и дреха, която да има такъв характер и идентичност, че да не искаш да се разделиш много дълго време с нея.